Метаморфози. Режисьор Даниела Иванова, сценарист Светлина Благоева. Супер, това се доближава до личният ми рекорд. Ема, мисля, че към края се измори. След 2 седмици съм готова за състезанията. Хей, Клео. Да, тази Клео. Имам малък проблем, ще ми помогнеш ли? Не мисля, че ще мога да ти помогна. Хайде, моторницата не върви. От теб само ще искам да ми подаваш инструменти. Не мисля, че ще мога. Ще се справиш. Трябваше ми малко време, за да разбера, че някой ми е откраднал свещите. Не върви ли без тях? Не, Клео. Без свещи нямам искра. Зейн! Не е смешно! Какво говориш? На мен ми е смешно. Зейн! Не мога да повярвам. Приятно пътуване! Знам дали забелязваш, но се движим по течението и двете. Какво е това? Супер! Благодаря ти, Рики! Знаеш името ми? Ами да, видяхте още в училище. Винаги съм искала да се запознаем. Ема, ела! Имате ли разрешително? Да не си ми майка. Дай да попълна малко. Не е ли опасно с такава лодка? Успокой се. Вече спокойни ли сме? Ей, поне не пътуваме. Сега. Доста смако да брави. Няма начин. Там е оградено от рифове, акули, мангрови дървета. Ето може да снимам един шанс. Ти спря ли, бе? Не. Кой ще ни намери? Добър въпрос, Клео, питай приятелката ти. Ей, не ми отвинявай. Значи някой друг е виновен, че корито е толкова далеч от брега. Имаш късмети на това. Ема винаги е подготвена. О, много се радвам за нея. Няма сега да няма сигнал. Внимавайте къде стъпвате. Не мога! Хайде, Клео! Хайде, Клео! Можеш! Хайде! О, Клео! Добре съм! Можеш ли да се изкачиш? Не. Хайде, Клео, опитай се. Не мога! Ще сляза да й помогна. Може да е изкълчен. Какво правиш тук? След като ти слезна, трябваше да седиш горе да не лъже. Да не мислиш, че ще мисли. Не трябва ли да помисли малко? Да.